правя, взима правилните решения за бъдещето на нашата нация. А сега давам думата на президента на Република България Румен Радев. Уважаеми господин Младенов, кмет на община Пещера, уважаеми народни представители и евродепутати, уважаеми господин областен управител, уважаеми кметове и общински съветници, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници, уважаеми жители и гости на Пещера, за мен е чест да споделя с вас тази значима дата и да изкажа моите искрени благопожелания по повод вашия празник. Празника на един български град с славно минало, богати традиции и достойни, свободолюбиви и трудолюбиви хора. Уважаеми господин Младенов, приемам символичният ключ на вашия град като огромна отговорност да бъда заедно с вас. Да бъда заедно с вас в моменти на изпитания, в моменти на радост, в дни, месеци и години, в които заедно да мислим и заедно да работим за бъдещето на България, да работим за тези толкова много деца и млади хора тази вечер на този площад. Този празник е в навечерието на светлия християнски празник Георгиев ден, който утре ще събере заедно нашите семейства, но в който нека не забравяме да почетем паметта на хилядите знайни и незнайни български войни и герои, отдали живота си, за да ви има днес нас тук, на този площад, за да има България. Да осъзнаем, че ние сме в огромен дълг пред нашите предци, в нашите решения, в нашето служение на България. Да отдадем дължимата признателност на тези, които са днес в строя. Нашите храбри български войни, които днес с много всеотдайност, риск и отговорност дадат за нашето спокойствие, дадат за нашия спокоен ден. Трудни за родината моменти. Многобройните легенди на този край водят към неговите дълбоки исторически корени. Но и днес вашият град има с какво да се гордее. Има какво да предостави на своите многобройни приятели и гости. Защото тук по уникален начин си дават среща плодородната Тракийска низина и величествената Родопа планина. Вие сте носители и пазители на многобройни културни и исторически традиции на много епохи. Именно възрожденският дух, невероятната природа, славното минало са най-добрият посланник на вашия град, в ваше лице, като вашите, като носители на тези традиции днес. Разбира се, като всяко населено място, като много други, по-малки населени места, вие срещате и своите предизвикателства всеки ден. Но със своя самоотвержен труд вие направихте така, че през последните години Пещера да се наложи като известни местни производства в цяла България и не само в нея. С това приветствам и визията и усилията на общинското ръководство да развива социалната и туристическа инфраструктура, за да създава нов хоризонт
нови перспективи за още по-успешен бизнес, за нови работни места, за нови възможности, за да могат гражданите на Пещера да имат стандарта и качеството на живот, който заслужават. За да могат младите хора да намират перспектива да остават тук, в родния си град. И за да могат, разбира се, най-вече нашите деца да имат едно по-добро утре. Искам в този светъл ден да ви пожелая все така, с чест, достоинство и отговорност да пазите и развивате традициите на този прекрасен, достоен български край. Пожелавам ви тази вечер много настроение, срещи с приятели, с близки, с познати, много здраве и вяра в утрешния ден на Пещера. Защото съм сигурен, че добрите дни за вашия град и за България те първо предстоят. Честит празник! Оркестър! Тържествен сигнал! Мирно! Проверка! Почни! Известни, неизвестни, в небосклона на тези и на всички времена. Това сме ние, убити в неравна война. И ние в най-великия от дните, в звена на празника, без дър и глас, напускаме студените гранити и сядаме невидимо на вас. Блесне слънце, облаци ни скрият, и в сините небесни висини, небесните камбани плавно бият извън венчален синьото звъни. Отписани по книга, зачертани, нас нека живи ни брои врагът, че мъртвите са живите ще станат, ако за бой тръбите потръбят. Паиси Хилендарски, български народен победител, пръв идеолог на българското национално възраждане. Георги Раковски, български национален революционер, основоположник на българското национално освободително движение. Васил Левски, организатор, тактик и идеолог на българската национална революция. Христо Ботев, български национал революционер, демократ, поет и журналист. Димитър Горов, член на Гюргевския революционен централен комитет, съратник на Ботев, Левски, Каравелов. Атанас Горов, четник в Ботевата чета, загива на 18 май 1876 година в войскурски депутери при село Браморен, Врачанско. Фота Горов, участничка в национално-революционните борби, близка на баба Тонка Обретен. Стоян Попов, Христо Цикълов, Христос Попович, Пенко Реков,
Георги Гаджев, Костадин Гьошев, Симон Налбант, Никола Ишанджиев, членове на местния революционен комитет по време на Априлското въстание от 1876 година. Даскал Тодори, Даскал Михаил Куманов, Григор Поптодоров, Константин Полихронов, Дмитър Дърков, Анна Малинова, учители, възрожденци в Пешта, Георги Теохаров, взел чести на временно-руско управление, строител на Нова България като министър на просвещението и правосъдието. Спас Сафиров, бележит възрожденски делец, просветител, инициатор на първите чествания на празника на славянската писменост в България. Осман Ефенди, виден мюсюлмански учител и духовник, дните на Априлското въстание 1876 година спасил Пещера от пожаряване, строител на Нова България. Нешо Чипев, Никола Долски, Никола Марков, Георги Стоилов, участници в българското ополчение в руско-турската освободителна война, воювали на заслужените позиции в Шипка. Фелдфебел Михаил Арнаудов, старши подофицери, Георги Максимов, Димитър Банков, Михаил Теленчев, рентиците, Иван Наков, Никола Докторов, Рангел Маринов, Коста Динчев, Георги Ямболиев, Петър Паликаров, Костадин Козарев, Димитър Паунов, взели участие в Сръбско-българската война 1885 година в 4-та пещерска дружина под командването на капитан Денчев, генерал Атила Зафиров, бележит пълководец, участвал в Сръбско-българската, Балканската, Междусъюзническата и Първата световни война. Петър Раков, участник в национално-освободителното движение на Македония, умира на остров Родос като заточен. Капитан Богдан Миндизов, редниците Иван Козарев, Стоян Пангов, Ламбри Костров, кандидат под офицер Христо Танев, ефрейтор Спиро Станкенов, редниците Атанас Илинов, Атанас Цикалов, Атанас Батаклиев, Димитър Веселов, Никола Куралиев, Петър Шикренов, Петър Дашинов, Христо Ловчинов, Штерио Иванчев, загинали в Балканската и Междусъюзническата войни за обединението на Отечеството ни. Рашко Руски и Стоян Хаджи Андреев, участници в Испанската революция срещу режима на генерал Франко и концлагеристите от Матхаузен и Бухенвалд, подпоручик Асен Янков, редниците Илия Маров, Расим Юсинов, Георги Батаклиев, Никола Шинев, Георги Каннев, поручик Петър Лазов, подпоручик Атанас Табракев, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на воинския дълг в мирно време. И нека нашият земен поклон бъде най-свидният израз на святи чувства, що питаем към сяйната слава на войните герои на България. Поклон! Командирите на роти! На работ! Аудум! Марш! Рапорт! Пуши! Господин генерал-майор, в първа рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, войни и ополченци за освобождението на Република България от османско владичество.
командир на ротата, майор Григоров. Господин генерал-майор, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в войните за национално обединение и независимост. Командир на втора рота, капитан Илиев. Господин генерал-майор, в трета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за независимостта на България. Командир на ротата, капитан Ганчев. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили. В представителните формирования вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите борбите за освобождението и обединението на България. Командващ тържествената проверка заря, генерал майор Матеев. Командирите на роти! По местата си! Олдум! Марш! За загиналите! За свободата и независимостта на Република България! Шапки! Тук! На колене! Моля гостите и гражданите на колене да почетат паметта на загиналите. Дубенчики е! Дубенчики, бле! Това дубак дела и лесе, бак. И чучу. Спакате си, як това? Дур. Съчу! А, почитая пино, ма. Беги, дойдом, съчу! Епи си на колене. Роти! Равис! Мирно! За загиналите герои! Сапо! Чест! Оркестър! Заря! Победи на българската армия в боевете за свободата на отечеството ни! Ура!
свободата и славата на нашата родина, Република България. За по! Честно!